Здравейте в поредния епизод на Майнкрафт. Днес, както виждате, тук не ме къщате вече. Това ми е фермата. Като направих там змии, които май са моите, май не са. Да, моите са Драко и Старка. Ами, това ми е фермата за тъпи шипове, пресенца, крави, кокошки. Коне, то с коне ми трябва вече, за кого го сложа, въобще не знам. Ти си избягал, сега ще умреш. Не, няма толкова. Новата ми къща е тук. Виждате малко на. на ръба. Там се направя, защото така на кефи. И ето това е. Сега не знам как ви покажа точно изцяло. Трябва да слизам тук долу. Там не знам, мислях така го оставя, обаче мога променя след време. Иначе. Друг мод не съм слагал. Ако си мислите, че нови епизод има нов мод. Не, така изглежда. Гледах малко да направя с този мод Furniture мода. Да го украся малко. Не знам, мога го сменя. Ще видим. Тук глупости. Тук нещо като тераска. Да гледам пигитата и да ги убивам. Ами, освен това, взема малко стреля. Enchantment table. Не знам къде ще го сложа. Ще си помисля. Например, правя така. И убивам просенцето. А, не го отсегах. Пяо. Фак. Сега е. Йес. Сега да учим да си съберем плачката. Освен, че става нощ. Да. Друго, което ще направиш, ще отидем в вода. За първи път. Правих портал и ще отидем да видим къде ще напусне и дали ще умрем, защото малко умра. Тук в тези глупости нямам нищо. Dead point enabled. Например, ако ни падна в лава, да отида да се върне и се взема нещата. Ми да, ми да. Освен, че съм на peaceful, да го направим, защото няма никой. И тук долу, не знам дали съм го докал, но да, ето го. И отиваме. Що бе? О! Е, копелета! И как долу си тук? А, всъщност сте влезли... А, копелета. Ха! Копелета. Той кой е? What the fuck? Това се умно от... Nether Quartz. Това се от играта. Да, мисля, че е от играта. Ще го събра, после ще видя какво се прави с този кварц. Кварц. Да, той е като... Той е като това... Като кол. Има доста на някакво на място. Така че ще събера малко. А, мапа е пребан. Не се вижда нищо. Така че... Тама гравъл, друго ново, кое не съм влизал да играя, т.е. с тези апдейти. Съм ги следял, бе. Така че... А само да запиша къде е портал. Защото най-лошото е да се изгубиш място на портала в ада. Ние ще напишем портал. Готово. Така че, например, даже да учим на майка си в кухнята, ще мога да се върна кухнята. Гаст за сега не виждам и аз май съм малко на височко, щом виждам тези неща. А, това е тавана. Тук, да, свършва пътя. Аз не че още в миналия епизод бях приготвил портала. Просто съм забрал сега. Сега ще минем покрай лавата обаче. Е проблема. О! Добре, дай взем малко хилстоун. Не драк. Извинявам се. Извинявам се. Така, само за да минем през лавата. Мисля, че това ще е достатъчно.
А мог это... Оп! Но! Добре. Ех. Може би голстон да събера малко гаст. Не виждам който е добре. Много ги мразя. Много, много ги мразя. Тос... А, енчанта е. С не да, ако случайно мога да правя така нещо. Блока в кварц. Какво ли може да се прави с това? Не знам сега ли да отида да видя в нея какво се прави с кварц или после. Може би се правят някакви potions, може би други глупости. Абе сега ще ги да, само секунда. Само да събера още малко, още малко. Макон! Има и оня дух педалския. Аре, лай, пикло. Кто с май забил? Сейчас что освободил. Уу! Кэлит! Добре, стой си там. Что мне скажешь? Оп. Доста кварц има обаче. Къде да погледна има. Така че ще го съберем. Но поне да XP. То от кой друг мога вземеш XP, освен да биш мобовете, които са рядки. Тоест рядко бия мобове навънка. Така че. Да събирам така. Ще направя някой друг лево. Да се енчант на някой оръжие. But of course. Трябва да разбера как се правят полшени за... за енчантване. За да... спая левели с полшен. Оп, знаех се. Знаех се, просто знаех. Как се знаех? Ами... знаех се. Чува се Glowstone да взема ли? Да, ще ми трябва. Само че ако падне случайно там долу в огъня, ще изгоря, разбира се. Ще гледам... да го вземат всички. Шит. Ай, гордо. Долу, горе, горе. Който е? Какво видях тук? Може да докъм се стори като нещо, някакъв... там минералите. Диаманти, нещо. А, диаманти, няма диаманти. Нещо интересно, пигмен... о, вау. Доста голям басейн с лаба. Пигмен не съм виждал. Искам да ги побия малко, да ми пуснат... такива golden nuggets. За злято. За злято. Не, тук е много отворено и много лава има. Може би ще направя някакъв мост по-късно. Фак. Добре, дай ги прибим тя. Оп. Ау. Фак, ай са. Тя, дали мост от тембът? Някой знае ли е мост от тембът? Мерси, че пусна нещо. Уа, който е? Heart of Fire. What the fuck? Ето пигмен. Обаче как ще ме изнаселят, ако почнем ги бил. Пайно, скорпионче. Ей са, чема. Но где ме изстрели? И ще ги бил далече, за да мога поне убил един-два от... като идват насам. А ти не разбраха кой ги би. Да пац! Зачи ако се приближа повече ще разберат обаче. Фак, нямам повече тръгли. Жалко. Да, здрасти. Сериозно не се опитвам да ги паш. Мразите вървиш, мая. Ау. Уау, две сърца ли си? Умер си за задния меч.
То с скорпиона. Надо доле. С обзрукари. Всъщност тази Mortal Kombat ще излезе за PC. Искате ли да видите на някакви клипове или поредица? Като е... Гледал съм клипове, не обаче съм забрал историята. И просто разбира се ще играя, защото е за PC. Най-после излезе някоя Mortal Kombat на PC, да хай сега. И ако искате мога да направя поредица, мисля, че историята ни си е интересна. Пък и на вас мога ми хареса. Казвай, сега. Добре. Разбрах. Не сериозно, кажете в коментарите, който искат. Може да направя един епизод на нея, да видим как ще върви, ако... Ако ви харесва, ще я продължа, ако не... Няма. Оу! Стресна ме, пикло. Не умря бързо, а не. Фак. Как са... Той се спълнал тук някак, защото не го видях преди малко. И много стресна. Колко вече събрах? Имам ли един старт? 64 имам. А, портал е тук близо, е. Аз съм се върнал и не знам. А, ето още. Чай тези виледжери да ги убия ли? Пускат ли нещо, не пускат ли, нямам си на идея. Ама, какво правите тук, нямам... Нямам ако представя как сте влезли, даже дали как е възможно, да е? Нищо не пусна, тебе ще бутнем, защото можем. Умря. Fuck the police! Ау. Уоу, доста ми зе. Доста... Кварц. Голостон кварц. Тоест кварц е като кола наистина, като въглищата. И сега ще отива в нета да видя за какво се използва с кварц. Гледам, че му са правя някакви купчета. Да ги сложа на земята, да. Как изглеждат? Вау. Чисто кварц. Ай, сектир. Ами добре, и сега ще се върна с малко, съм да видя какво се прави. И да, секунда. Ами видях какво му се прави, има само тръве в цепчи. Една от тях е това, което аз направих. Ето е блока. What the fuck? Пък другото е някакъв стъклен панел. И другото беше заред с тонца тенчета, така че към и пък. Fuck this. Е, сега ще съмре. Ще съмре! На кой ще умре? Тръва се едно. Не е честно. Тръва се едно. Виж, тъж не знаеш на къде ходиш. Нарисам да гол нагета. Гол нагета. Умре. Така че то са кварц, ще го вземам, ще го събирам. Пък може да го използвам за нещо. Що не? Що fucking не? Така, ами освен аз ще събера още малко кварц. То друго няма за експлорване тук, освен да побия някакъв си гаст, който не се вижда никъде. Тук е нещо като пещера, обаче не. Така че ще видим като вляза, като се прибира в това, в нашия сет. Ами, върнахме се. Сега ще оставим нещата. И да видим какво още мога да направя. Значи така, ето вижте как изглежда къща. Гордо, мен ми харесва. Обикновено правя такива нормални къщи като тая. Обаче тая, искам да я поискривя малко. Или да направя някой. А там трябва да го сложа, там дето има дърт. И там точно нет мерника. Това го заменя с дърво. Не изглежда. Не е хубаво така. Не. Мога ли от тука? Оп! Тук ще се прибил. Готово. Не там. Аре. Та игра се ебас, ме. Абе, ти нормално ли си? Играта ви към нормално, ли?
Вот мисля, че е женски род играта. Да, Тудърс. Овце, овце. Чай да нахраня и животните, т.е. да ги... Имам той. Имам той. Имам... За тебе нямам нищо. Фак. Ето, не щеш, не щеш. Където? Ето, ето, на всички. На всички. А! Къде е другата крава? Тома само на крава. А тази игра пак ли ги убива тези животни? Кой ги прави? Ми ти оставаш сама. Сори. Бе, имах две крави, бе. Те спък къдоха. Ооо! Копеле! Ти ми ги убиваш! Виждам, че как се дигаш. О, няма да се разберем така. Мани го това кон, за коми на мен. Фак. Фак, факин бутерфлайс. Фак, фак. Това е едно кошче, например, ако сложа... така е това. И след 5 минути изчезва. Така че вместо го... не мога... не дейте го използвате като чест. Ще съжалявате. Използвате го. Сега. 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 Така, значи този кварц ще го превърнем в... Харде. Такива. А може ли ги върнем? Фак. А за кой мен той нормален не ми трябва. Така и още малко. И ще ми остане две. Фак. Ставам ги аз тук. Той го ставам тук. И А, още, още, мале, аз ги забравих. Ами то това ще е за този епизод. Друго нямам какво ви покажа, за съжаление. Така че ще седим в следващия, надявам се да сложа някой мод. Или ако знаете някакъв мод, ми кажете. Може да го сложа, ако е интересен, т.е. нали нормален мод. Така че, да, чао за сега.